Намираме се на покрива на Общински пътнически транспорт, където сме разположили 150 кВт пийка панели. Изложението на панелите е специално проектирано, за да произведе най-много количество енергия през годината. Имаме източни, западни и южни наклони, които допринасят за производство от рано сутринта до късно вечерта, а също така и южното разположение допринася до по-голямо производство през зимата. Сега ще ви запозная с някои от детайлите по изграждането на централата. Електрическата скара сме я поставили на бетонни блокчета, за да може да има по-добро оттичане и съответно тя да бъде закрепена стабилно към покрива, а не да бъде просто поставена и в един момент изместена от силни ветрове или силни дъждове. Мълниезащитата, която сме изградили и заземяването на централата, е направена на бетонови блокчета, също с цел да не продупчваме покрива и той да не бъде компрометиран. Конструкцията, която сме подбрали, е също с затежняване. Това означава, че не се компрометира покрива и той не се пробива, за да бъдат закрепени панелите или самата конструкция. Това, което сме използвали, са бетонови блокчета, които са специално проектирани и оразмерени спрямо мястото, където се намира обекта и спрямо ветровите и снеговите натоварвания да издържи. Това означава, че конструктор е изчислил точното затежняване, което е необходимо за този тип конструкция, за да не литне при по-силен вятър. Панелите са разположени изток-запад, както ви обясних преди малко, за да направят по-добро производство от рано сутрин до късно вечер. Другата конструкция, която сме използвали, това е конструкция за ламаринен покрив. Разбира се, всички части на конструкциите са антикорозионни за издръжливост и алуминиеви за по-голяма издръжливост във времето и да не ръждясат. Това, което сме използвали, е алуминиев профил, който е 9 см, за да може да повдигне панелите от ламарината, за да имат добро охлаждане и да бъдат здраво закрепени към основата. Всеки един елемент и всяка една маса от конструкцията е свързана към заземителен контур, който отвеждаме от страни на сградата по фасадата към заземление, което се изгражда за заземлението на целия обект, което след това, разбира се, се проверява от лицензирана лаборатория и се издават всички необходими протоколи. Както винаги, ние държиме и на естетиката при изграждането на даден монтаж. Както виждате тук, абсолютно всеки един детайл и всяка една инсталация е прилежно изпълнена и подредена. Освен скарите, които ви казах, че са на трупчета, може да видите начина, по който е изградена заземителната инсталация, може да видите гофрираните тръби, които са използвани за местата, където е по-слънчево между панелите. Всяка една гофрирана тръба съответно е защитена, UV защитена, за да може да издържи по-дълго време и да не изгние. Както виждате, всеки един детайл по изграждането е сведен до перфекционизъм. Ето тук мога да ви покажа мястото, където ще слеземе по сградата и ще отидем към таблата, които са DC таблата, които ви показах преди малко. Колегите са подготвили DC кабелите, които съответно ще сложат в отделни гофрирани тръби и ще подведат до самите табла за защита от пренатоварване и попадане на мълния в конструкцията.